Здравейте, здравейте! Аз съм Петя, човек лакът брада. И сега ще ви преразкажа една приказка от писателя Ангел Каралийчев, от писател от едно време, когато аз съм бил малък. Не, че сега съм много пораснал, но слушайте сега, слушайте. Имало едно време един дядо Тодоран и дъщеря му Тодора. А Тодора имала един приятел, който пътувал с корабите и донесъл един маймунек, който го нарекли Тошко Африкански. И той казва: бе, Тодоро, може ли да го вземеш, че аз ще пътувам и да го погледате малко с дядо Тодоран? И тя казва: добре, дядо Тодоран е добър, ще го вземеме и ще го погледаме в къщи. Добре, занесъл го тя в къщи. Дядо Тодоран много се зарадвал, казал: брех на дядо маймунчето, то ще ми прави дружинка и ще си говориме с него в вечерите, когато аз пия по една чашка винце. И той обичал вечер така, отивал в избата, имал си една бърчвичка, в която имало много хубаво винце, червено. И пил си по една чашка. Тошко Африкански, да видя какво прави този дядо Тодоран, минал когато той отишъл да си наточи винце, и какво да види? Той си наточил винце и казал: бре, я да му направя аз една червена чешмичка на този дядо Тодоран, че да може постоянно да му тече и да му направя едно добро дело. И отишъл, отворил кранчето и, разбира се, виното изтекло. И дядо Тодоран отива на другата вечер, гледа, че няма вино, ядосал се и казал: разбрах каква е цялата работа. Това е работа на този маймунек. Ядосал се, затворил го в един чувал и тръгнал да го пусне в кладенец. Както си вървял по пътя, маймунека му натежал, до него там била воденицата, където бил воденичаря, и казал: чакай да отида аз да си почина малко, тамън ще си поговоря с воденичаря, маймунека може да почака. Отишъл той при воденичаря, а чувала стоял на пътя. И през това време минал лошия вълк, който така постоянно искал да яде агнетата на дядо Тодоран, защото той имал и агънца. И казал: какво е това в чувала, бе? Какво си ти? Защо мърдаш така? Какво си ти? Какво съм? Аз съм маймунек и се казвам Тошко Африкански. Защо си вътре? Защо? Защото дядо Тодоран ми казваше: яш печени кокошки, яш печени кокошки. И аз казвам: аз не мога да ям печени кокошки, защото ям само плодове и банани. И така: яш бе, будала, му казал вълкът. Не мога да ям. Хайде тогава да се сменим. Добре, щом казва, ще се сменим. Отвързал вълка чувала, Тошко изфръкнал, вълка влязал, глупавия вълк влязал вътре, Тошко го завързал чувала и поживо поздраво си избягал. Пак обратно. Дядо Тодоран се върнал и казал: бре, това чувал явно, че нещо много ми тежи, бе, какво се случва, да ми тежи това чувал толкова. Нищо. И отвътре се чул глас: вече ще ям печени кокошки, съгласявам се, вече ще ям печени кокошки. Дядо Тодоран казал: това маймунек съвсем му е изветрял акъла от страх. И го пуснал в кладенец. И върнал се поживо поздраво, и какво да види? На оградата го чака Тошко Африкански. Бре, бе, маймунек, нали те вързах в чувала? Не, бе, дядо Тодоране, айде да се подобриме. Защото, вика, аз така излъгах лошия вълк, който ти ядеше агънцата и овцете, и ти го пуснал кладенец. Така ли? Казал дядо Тодоран. И се сдобрили, и вече от тук нататъка били пак приятели, обаче той му казал: друг път да не ми отваряш буренцето с винце, за да не те наказвам пак в чувала. И така приказката свършила и дядо Тодоран и Тошко Африкански си останали приятели. И с това приказката свърши
И до следващия път, моля, до следващия път, когато Педе човек клакат брада, ще ви каже следващата приказка. Благодаря ви, до нови срещи!